Ако не беше трагично, всичко това, което се говори днес, щеше да бъде комично, господин Иванов. Антон Иванов от Българския енергиен форум. Всъщност, какво стана? Изведнъж властта, министър Стойнев, който има подкрепата на лидера на БСП Станишев, поиска 500 милиона лева от електроразпределителните... От ТЕЦ София. Да, и 300 милиона от ВЕИ-тата. Ето ти почти 1 милиард, който може да закрепи положението в енергетиката до изборите. Сега, да започнем, може би, с това е най-новата новина, че енергийният министър е предявил този иск от 500 милиона лева към Топлофикация София, обаче общинарите отговориха, че и дума не може да става. Общината, както са предложили от енергийното министерство, да вземе заем от чужди банки, за да изплати този дълг към министерството. По простата причина, че Топлофикация през годините, когато е натрупала този беше дълг, държавна. Беше държавна, общинска, пак държавна. Това ли е подходът? Дайте сега едни пари. Това е притеснително, когато се стигне до този подход. Очевидно, когато няма пари, се търсят пари по всякакъв начин. И по-скоро изглежда търсене на пари по всякакъв начин, а това е много притеснително. Това, че политиката на ниски цени ще доведе до липса на ликвидност в системата, беше ясно и нееднократно е коментирано. Искам само да кажа на зрителите, че по тази тема в студиото говориха професор Атанас Тасев, Илиян Василев, вчера Ангел Божилов. Така че това нещо се повтаря десетки пъти, че просто системата ще гръмне. Ето дойде страхотната ликвидна криза. Според Ангел Божилов, някъде дефицитът на НЕК е, може би, към 5-6 милиарда лева в момента. Огромни суми се споменават, въпреки че става дума за различен вид на задължения, някои от които са дългосрочни, отсрочени, т.е. не са изискуеми веднага, но това търсене, пак казвам, на финансов ресурс сега в момента е много притеснително. Т.е. означава, че вероятно системата съвсем е изчерпала буферите, с които разполага. Да кажем, че зимата по принцип, есенно зимния сезон, по принцип е силния сезон за енергетиката. Тогава се произвежда повече, изнася се повече и би трябвало, очакването е, че точно този сезон ще даде един финансов ресурс, който да позволи така да се изкара до лятото. Това напрежение в момента говори за друго, че не е било толкова успешна политиката на висок износ или този висок износ не е бил пласиран на, организиран на такива цени, които да доведат до приходи в системата. Снощи Ангел Божилов каза, говорихме с него по телефона пред зрителите, той каза, положението с износа е трагично и може би затова Делян Добрев предлага днес като една от трите мерки на ГЕРБ да бъде намалена още таксата за износ, за да могат да дойдат пари. А износът по най-различни причини е намалял, най-малкото и защото и в Турция и в Гърция беше топла зимата. Сега погледнах преди да дойда в студиото, цените на всички борси в Европа значително са паднали вече. Тоест, ние не сме на остров, ние сме в Европа, има енергия от всякъде. Ние не можем господин да Иванов, се съобразяваме. Дайте да обясним на зрителите, които не са така съвсем професионални, с професионални знания, за какво става въпрос. Тези 300 милиона, които изведнъж министър Стойнев и държавата иска, идват от това, че всъщност ЕРП-тата си правят необходимите удръжки за пари, които на тях не са им платени от НЕК. Значи, това са пари, които ЕРП-тата вече са платили за вече произведена електрическа енергия в периода 2012-2013 година, т.е. с давност от една година. Те бяха ясни още към юни миналата година. Тогава ДКР прие едно число от порядъка на 317 милиона, че е сумата, която е платена от ЕРП-тата за зелена енергия, но няма да бъде призната в настоящия регулаторен период, за да бъде уточнена. Сега ето го уточнено е 318, но това е една сума, която е дължима на ЕРП-тата, независимо от това в кой момент ще стане, защото е за произведена енергия. Точно тук е голямата манипулация, нали? Защото ние чухме какво каза господин Станишев. Нали? Тези пари трябва да ЕРП-тата ги платят. Напротив, те са ги платили. На тях им се дължат тези пари.
Това, че регулаторът има все още възможности, административни възможности да бави възстановяването на тези пари, е до време. Сега дори да се приеме неговата позиция, но към юни месец, когато изтича регулаторния период, те вече стават изискуеми. Позицията на българската страна е слаба по отношение точно на тези разходи на електричната. Чакайте, не казвайте българската страна. Имате предвид енергийния регулатор, защото в крайна сметка и ЧЕС, и ЕВН са, макар и собственост на чужди фирми, те са... Добре, на българската администрация, да. Защото ги разглеждам като общо. По-слаба, значи, ако ставаше дума за възразяване срещу разходи по отношение на инвестиции, на ремонтни програми, тогава можеше да има дискусия, можеше да има уточнявания. Но точно тези разходи, които са възникнали по закон и са минали през редица засичания и одобрения, не може да става и въпрос за това, че са незаконни като претенция. Единствено, времето може да буди въпрос, но пак те са дължими. Обаче, тоест ние не може да избегаме от тях. Да, обаче е много важен тайминг, както вие казвате. Защото ако те бъдат уважени юни месец, когато изтече регулаторният период, просто тогава изборите ще са минали. И тогава, както каза днес енергийният шеф Боев, да, цената ще се повиши. Обаче въпросът е сега да не се повиши. Аз мога да разсъждам по-простичко. Нали? За мен истината е, че всяко българско домакинство фактически вече дължи по 50 лева към сметката си за ток, вече дължи. А това кога ще му бъде предявена тази сметка, е друг въпрос. И докато се води този спор за 2012-2013, те нови сметки се трупат. НЕК предяви едно искане, което, разбира се, сигурно е минало извън публичния поглед, но към декември месец, когато се разглеждаше новото намаление на цените, НЕК предяви искане да му бъдат признати допълнително разходи от 55 милиона, за да компенсира именно плащания към възобновяемите, т.е. нови 55 милиона. Това са още 10 лева към нашите сметки, вече възникнали задължения. До тук станаха 60. Точно така. Т.е. това не спира този процес. Ние може да го отлагаме сигурно още няколко месеца, но той не спира, той не се прекъсва. Вероятно обаче не може да бъде отлаган още няколко месеца, защото ликвидната криза е много голяма. За да се отиде на тази тотална атака. Впрочем, шефът на ЕВН каза нещо много важно, което не знам дали зрителите са обърнали внимание, че не се развалят тук така лицензии, не се прави тук така национализация. И че в крайна сметка, дори да бъдат национализирани Енергопро, ЧЕС и ЕВН, тези пари са дължими. Абсолютно. Аз това си мислих, че фактически с едно отнемане на тези лицензии не се решава нито един въпрос. Политически въпрос е ли? Ма нито един не се решава. Така говориш, да. Добре, ама нито един практически въпрос не се решава. Тоест, това е абсолютно безмислено като действие. Тоест, да разсъждаваме за нещо, което е смислено по отношение на общественият интерес. В обществения интерес в момента е смислено да се търси през дискусия решаване на проблема, това, което предлага ТРП-тата, а не да се изостря и да се нагнетява обстановката с даване на квалификации и с определения, които в крайна сметка са от компетентността на съда да определи кое е действие незаконно или законно. Ама той веднъж българският Върховен административен съд отмени едно решение на енергийният регулатор, като се отиде до арбитражния съд, не дай Боже, в Вашингтон, там нещата са... Ще са още по-солени за България. Какво... Вчера питах Ангел Божилов, питах и Илиян Василев, какво е решението? Всъщност, много отдавна в това студио сме казвали, че цените трябва да бъдат повишени. Единственото разумно решение... И Красен Станчев каза, никой не искам мен да ме субсидират с цената на електрическия ток. Искам да си плащам реалната цена, който има нужда да бъде подпомаган социално. Се, българина поначало е свикнал, че трябва да си плаща сметките. Поне, нали, тези хора, с които работа, живее и така нататък, никой не е с идеята, че трябва да живее за сметка на друг. Но иска честно отношение. И сега при положение, че ние живеем в една ситуация на натисната пружина, която може да подскочи много високо и да доведе до прекалено големи проблеми за всеки от нас, ненужни проблеми, единственото разумно решение е да се предложи ясно план за повишение, който е ясен, категоричен, но плавен. И да се обяви честно и почтено. За нищо друго не става. Честно и почтено, обаче
преди изборите, които в крайна сметка ще бъдат точно година. Някой спомена, че избори винаги ще има. В крайна сметка аз съм гражданин, ходя да, редовно да гласувам, но до там. Нали? Ние всички повечето сме хора, които гласуваме, съучастваме на този процес, но се интересуваме от... И още нещо, господин Иванов, с това да завършим. Трябва да кажем, че всъщност ЕРП-тата и изобщо до 2016 година енергийният пазар в България е регулиран пазар. Всяко едно решение, всяка една стотинка се одобрява от държавата, от ДКЕВР. Няма тук добри, лоши ЕРП-та, лоши ВЕИ-та. Всичко го е правила държавата, включително и сегашното правителство. Да, така е. Добре, както казахте, вече на всеки един български потребител има минимум 60 лева към сметката за ток, които се увеличават се повече, ако не бъдат направени необходимите либерализационни мерки. Антон Иванов, благодаря ви от Българският енергиен форум.